Една сутрин принц Явор и принцеса Кристина излязоха да се разходят с новата си лодка. Внезапно падна гъста мъгла. Нищо не се виждаше и децата загубиха посоката към дома. Неочаквано лодката достигна непознат бряг. Децата прекрачиха борда и тръгнаха по брега. Скоро те се озоваха пред самотна къща. Без да подозират каква опасност ги грози, те решиха да влязат вътре. Спомняте ли си какво се случи в предишния епизод? Току-що дописах доклада си на тема «История на източниците на електричество». Ще го представя на есенния семинар на науките на Организацията на съвременните вещици. Галвани наблюдавал явление, което било отдавна известно. То се състояло в това, че когато допреш нерва на крака на жаба до електрода на електростатична машина, цялото жабешко краче мръдва. Ура! Мръдна! Стана страхотен! Като нищо ще грабна първа награда! Стига, разбира се, някоя друга вещица да не ме пререди. Аз, естествено, положих големи усилия, за да попреча на питие. Провалих експеримента с жаби, който смяташе да покаже. Демонстрантите искат ОФВ да приеме закон, според който хващането, убиването, изяждането и използването на жаби за научни опити се наказва с отсичане на главата. Питие не се предаде. Духът на сърнието ни показа някои експерименти, с които да подкрепи доклада си. И така, питие се подготви превъзходно. Докладът ти е подробен, интересен, подкрепен с многобройни демонстрации. Естествено, тя очаква, че аз ще съм основната й конкуренция. Сигурно се пита какъв ли доклад съм подготвила. Е, с вас мога да споделя. Знам, че няма да кажете на никого. Изобщо не съм подготвила доклад. Ужас! Нямам идея за какво да пиша, а времето ми изтича. Исках да помоля за помощ духа на сър Нютон, но той е на страната на питие, нали помогна за нейния доклад. Как мислите? Дали госпожица Титания ще се съгласи да ми помогне? Тя винаги е мила с мен, такава добра жена. А и толкова много неща знае. Какво пък? Ще отида в обсерваторията и ще я попитам. Може и да се отзове на молбата ми. Госпожице Титания! Госпожице! Мога ли да ви отнема минутка? Госпожице Уендалин, вие ли сте? Слава Богу! Естествено, че съм аз. А ти какво правиш в портрета? Добре, че дойдохте. Нужна ми е помощ. И на мен. Трябва да ме измъкнете от тук. Помогнете ми. Ма, ти как попадна вътре? Титания ме затвори. Ако вие не можете да ме освободите, повикайте Пития. Как ли пък не? След като те затвори, къде отиде Титания? Откъде да знам? Изчезна. Какво значение има? Трябва да я намеря. И ти ли се появяваш в моята обсерватория без покана? Мила госпожице Титания, без да искате сте ми хванали ухото. Аз, мила госпожица, никога не хващам уши без да искам. Но какво направихте? Пуснете ме от тук веднага! Помощ! Помощ! Сега разбирате ли какво ми е? Престани да викаш, няма кой да ти помогне. Най-много Явор да оглуше. Защо правите това? А вие защо постоянно се появявате в обсерваторията ми без никой да ви е канил? Исках само да поговорим. Ако аз искам да поговорим, ще ти се обадя по телефона. Няма да нахлувам неканена в стаята ти. Мръзна ми вече. Нямам миг спокойствие. Ето днес, например, исках да си облека спортния екип, да поиграя гимнастика, да си направя маска на лицето.
И точно щях да започна да се обличам, когато нахлу Явор без дори да почука. Почуках по плочките във всекидневната напития. Така се появих. Аз не чувам шума от стаята на пития. Изобщо не съм те усетила. Къде другаде да почукам? Вие нямате врата. Можеше да позвониш. Вие нямате извънец. Ако на теб ти липсваше някоя домашна вещ, нямаше да ти го натяквам. Видя ли какво направи? Сега заради теб госпожицата се обиди. Аз не съм виновен. Виновен си и престани да се заяждаш. Не се заяждам. Просто казах истината. Седни тук на този стол и да не си си отворил устата. А аз ще се опитам да оправя кашата, която си забъркал. Госпожице Титания, вие сте напълно права. Явор е постъпил много нетактично. Днешната младеж е невъзможна. О, значи това е просто грешка на младостта? Да. Ти също цъфна тук, неканена, а изобщо не си млада. Млада съм. Да, бе, да. Магии за подмладяване. Мен не можеш да заблудиш. Ще стоите там, докато се научите на добри обноски. Госпожице Титания, госпожице Титания, може ли да ми слушате за момент? Имам едно предложение. Кажи. Аз мога да ви направя звънец. Наистина ли? Да. Ще ми направиш ли? Ако ме освободите. Ами, добре. А, и мен? Те пък защо? Аз ще му помагам. Истина ли е? Да. Добре, тогава ще пусна и двама ви. Но искам звънеца да е много красив. Нямате проблем. Добре, направете го и ще ви освободя. А, не. Трябва първо да ни извадите от портрета и тогава ще направим звънец. Защо? Защото... Яворчо, обясни ти. Защото в обсерваторията ще намерим материалите, които са ни нужни за построяването на... Звънец. На звънеца. А тук ги няма. Слушайте какво ще направя. Сега ще ви освободя, но ще навия този магически часовник за след 3 часа. Ако до тогава звънеца не е готов, портретът ще ви погълна обратно. Става ли? Става. 3 часа е много малко. Имате 3 часа. Можете да използвате каквото искате. Добре, Яворе. Ти направи звънеца, аз отивам във всекидневната напития. Имаме малко работа. Нали щяхте да ми помогнете? Това беше за пред Титания. Хайде, чао! Нещо не мога да изчезна от тук. Това е заради магията на Титания. Все пак сме нейни пленници. Ама какво си въобразява тя? Не може да ме държи тук на сила. Ще се оплача в организацията на съвременните вещици. Съмнявам се, че организацията има власт над нарисувани вещици. Омръзна ми това семейство. И Пития, и баба й. Един дол дренки. И вие не сте цвете. Какво каза? Нищо. Трябва да ми помогнете да направим звънеца. А, да. Ще ти помогна. Какво друго ми остава? Как се прави? Не знам. Не знаеш? Не. Е, нали преди малко каза, че знаеш? Това беше за пред Титания. Ти си едно много лошо момче. Ей, сега ще те накажа. Помощ! Сърнитон, бягайте! Добре, бягам. Защо? Тя е вещица. Да, знам. Ама, защо бягаме? За това. Спри се, немирна! Ох, жено! Що за безобразие да си пускаш такива дълги ногти и да будеш хората с тях? Извинете, сър Нютон. Аз вас... погрешка. В търпаната. Нали разбирате? Яворе, Кристина ни чака във всекидневната напития. Обещах и да ви покажа няколко нови физични опита. Вървете вие, сър. Аз трябва да остана с госпожица Уендалин. Яворе, ела да ти кажа нещо. Виж сега, Яворе. Не бива да дружиш с такива жени. Те носят само неприятности. Ама аз не дружа. Знам, знам. Те могат да те привлекат с опасния си женски чар. Обаче... Вие не разбирате. Много добре разбирам. Веднъж през 1687 година една жена също толкова красива. Сър, престанете. Аз не смятам, че госпожица Уендалин е красива. Дори не е хубава. Аз пък си мислих, че...
Аз и госпожица Уендрин попаднахме в плен на Титания. И за да ни освободи, иска да ни направим звънец. А това ли било? Да. Можете ли да ни помогнете? Знаете ли какво е устройството на звънеца? Разбира се, че знам. Ще трябва да направим няколко опита. Искам и аз да участвам. Кажи на тази особа с екстравагантният маникюр, че може да гледа, но не трябва да пипа нищо. Добре. Реших да си записвам в този бележник всичко, което казва духът на сър Нютон. Може да събера достатъчно материал за доклада си. Ще направим електрически звънец. Първо трябва да се подготвим. Ще направим няколко експеримента, които са свързани с електрическия ток и магнетизма. Яворе, какво представлява електрическия ток? Електрическия ток е движение на електрични товари. Движение ли? Точно така. Когато една батерия е свързана правилно, електрическият ток излиза от единия й полюс, движи се или още тече по път, който се нарича електрическа верига и влиза обратно в другия полюс на батерията. А вие можете ли да направите такава електрическа верига? Да. Трябва само да свържем двата полюса на батерията с една електрическа кружка. Кружката светна. Защото веригата е затворена. Аха! Ще си направим електрически прекъсвач. Електрически прекъсвач? За какво служи той? С него се пуска и спира токът в електрическата верига. Той ще ни е необходим после, когато направим звънеца. Добре, покажете ни. Ще ни трябва едно картонче, ножица, две кабърчета за съединяване на документи, един кламер и два проводника. Яворе, ти изрежи от картончето правоъгълник с размери приблизително 3 на 5 см. А през това време аз ще навия единия край на проводника около кабърчето. Готово. Дай ми го. Ще забия кабера в него. Ще направя същото с другото кабърче и другия проводник. Но този път ще поставим тук и кламера. Ето така. Забиваме го в картончето. И готово. Прекъсвачът е готов. Можеш да пробваш дали работи. Работи. Когато е затворен, кружката свети, а когато е отворен, тя не свети. Яворе, какво представлява магнита? Магнитът е парче желязна руда или желязна сплав, което притежава свойството да привлича железни предмети. Около магнита има магнитно поле, невидимо за нас. Магнита привлича железни предмети благодарение на магнитните сили. Едно от най-важните открития в историята на науката е откритието на връзката между електричеството и магнетизма. То е направено в началото на 19 век. В края на лятото на 1820 година многобройните научни дружества, редакциите на научните списания и отделни видни физици в Западна Европа получават от Копенхаген малка брошура на латински език с дата 21 юли 1820 година с заглавие «Опити по въздействие на електричния конфликт върху магнитна стрелка». Автор на тази брошура е датският физик Ханс Кристиан Оерстед. В нея се описват опити по въздействието на проводник, по който протича ток от волтов стълб върху магнитна стрелка.
Опитите на Ойерстед са незабавно повторени от учените в Германия, Франция, Швейцария, съобщени и демонстрирани пред голям брой зрители. През 30-те години на 19 век френският физик Андре Мари Ампер изследвал наскоро откритите електромагнитни взаимодействия. Той за първи път е изказал предположение, че постоянните магнити дължат своите свойства на електричните токове. Всички магнитни явления той свежда до взаимодействия между електричните токове. Сега ще ви покажа как можете да си направите силен магнит с помощта на електричеството. А този магнит като обикновените магнити ли? Не съвсем. Той се отличава от обикновените магнити по това, че можеш да го включваш и изключваш. Той се нарича електромагнит. Електромагнит. А какво ще ни е необходимо, за да го направим? Ето, Явор вече е приготвил необходимите материали. Ще ни трябва ножица, една отверка, прекъсвач, който направихме преди малко, батерия от 4,5 волта, пирончета, проводник около 2 метра и лепенка. Откъде започваме? Първо, залепям проводника за дръжката на отверката, така че да останат свободни около 10 см. След това започвам внимателно да увивам дългия край на проводника около отверката. Навивките трябва да са стегнати плътно една до друга и да не се преплитат. Тази операция трябва да се извърши с голямо търпение и старание. Ето, залепяме последната навивка с лепенка. Сър Нютон, много красиво го направихте. Е, да, аз съм си доста сръчен. Трябва да ви призная, че притежавате забележителни умения и познания в областта на науката. Така си е. Нека да не се разсейваме. Каква е следващата ни стъпка? Да вържем веригата. Отверката играе роля на сърцевина на електромагнита. Сърцевината усилва електромагнитното поле. Нашият електромагнит е готов. Така ли? Да. Когато затворите прекъсвача, отверката действа като магнит. Да го пробваме. Вижте какво ще стане, когато сменим посоката на тока. Пироните паднаха. Може ли и аз да пробвам? Не. Вие няма да пипате. Добре тогава. Отивам си в къщи и там ще си направя собствен електромагнит и с него ще си събирам кърфиците, фуркетите, пироните и каквото още си поискам. Чуйте малко история за електромагнитите. Първият електромагнит е направен през 1823 година от английският изобретател Уилям Стърджон. Той се състоял от един слой меден проводник на вид около една лакирана желязна сърцевина. 4 години по-късно, през 1827 година, американският физик Джоузеф Хенри усъвършенства електромагнита. Той навива върху сърцевината повече от един слой медна жица и вместо да лакира сърцевината, изолира желязото от медната тел. Навивайки все повече намотки, Хенри създава все по-мощни магнити и през 1831 година той прави електромагнит, който може да повдига 300 кг. Такива мощни електромагнити се използват и днес в така наречените електромагнитни кранове. Тяхното магнитно действие се контролира с пускане и спиране на тока. Ами в общи линии това е.
Нека сега да го направим. Много ми е интересно, не издържам. Искам и аз да гледам. Добре. Ще ни трябва 3 метра проводник. Една пластмасова тръбичка, тенекиена кутия, лепенка, батерия от 4 волта и половина, ножица, прекъсвача, който преди малко направихме, едно парче картон, железен винт, пластелин, няколко къси проводника и една пиличка за ногти. Сега ще ви обясня какво правят те. С помощта на един ластик, Явор закрепя здраво пилата за пластмасовата тръбичка. Духът на сър Нютон прави електромагнит. Той навива проводника около железния болт. Навивките трябва да са много правилни и стегнати. Не бива да ги усуквате. Те трябва да са около 200 на брой. А пък госпожица Титания обелва малко от боята на тенекиената кутия. Тя прави това, защото електричеството преминава през металната кутия, но не преминава през боята й. А, духът на сър Нютон вече е готов с навивките. Сега той залепя електромагнита за картона с помощта на пластилин. Трябва да свържем единия край на проводника с пилата. Единия полюс на батерията свързваме към кутията с помощта на проводник. Края на проводника трябва да се допира до мястото, което госпожица Титания остърга. Другия полюс на батерията ще вържем към бобината, но тук ще вържем също и прекъсвача. Яворе, затвори прекъсвача. Извинете, може ли аз? Толкова се вълнувам. Разбира се, госпожице. Звъни! Най-после си имам истински звънец. Честита нова придобивка. Пилата трепери и удра кутията. Защо се получава така? Да разгледаме подробно устройството на звънеца. Това е схема на електрически звънец. Единия край на бобината на електромагнита е свързан с стоманената пластинка 1. При отворена верига тя се опира до стоманената пластинка 2, която е неподвижно закрепена. При натискане на бутона на звънеца, т.е. затваряне на прекъсвача на електрическата верига, през електромагнита протича ток и пластината 1 се привлича към електромагнита. Веригата се отваря, токът вече не тече по нея и електромагнитът отпуска пластинката 1. Тя се връща към пластинката 2. Чува се лек звън от удара на камбанките на двете пластинки. Този цикъл се повтаря многократно. По този начин се получава звукът на електрическия звънец. Всеки път, когато пилата удря кутията, веригата се затваря и електричеството преминава през електромагнита. Когато токът премине през него, електромагнитът се превръща в магнит и привлича пилата. Когато пилата се долепи до него, веригата вече не е вързана. Следователно, електромагнитът вече не е магнит. Пилата се връща и удря кутията отново. Този цикъл се повтаря многократно. Яворе, госпожице Уендалин, трябва да призная, че спазихте обещанието си. От сега нататък, ако някой иска да дойде при мен, ще може първо да ми позвани. Освобождавам ви от магията. Е, довиждане! Само не разбрах къде ще си закачи звънец, като няма врата. Яворе, хайде, че Кристина ни чака! Събрах достатъчно материал за доклада си. Темата ще бъде
електромагнетизъм. Ще седна да го напиша на спокойствие. Вижте, сър, телевизора работи. А сега важно съобщение от секретарията на ОСВ. Есеният семинар на науките се отменя. Съобщаваме на всички вещици, че награда няма да има и ги молим да престанат да изпращат молби за участие. Продължаваме с забавна програма. Жалко. Вещиците толкова се стараха.